Здравейте, ние сме отбор Глупаците и кандидатстваме за вашия привет сървър. Значи ние сме 4 човека, които кандидатстваме. Значи това, което гледа той, съм аз, Anom HD, казвам се Велизар, на 17 години съм. AvixBG е на 15 години. Epic Zombie е на 15 години също така, казва се Емо. Хикс Дабъл, също така и той е на 15 години. И сега направо ще ви покажем нашата постройка, която е. И така. Почва да изглеждаш. Това е за близъци, обаче разбира се, трябва да рекламват. Понеже казаха, че ще кандидатствам за някой сървър, аз без да искам така ги убих. Да, както и да е. Това е Chest Room, който е малко големичък е. Не пречи, мисля, че. Също така, сега ще разгледате просто нашите ферми, мината ни и фермите ни за животни. Да, името вече разхождай се им, показвай къде им обяснявай по-подробно. Плодородно. Това е мината, нали? Не си се играли чак толкова много. Не, показвай додолу всичко, как е. Да, то трябва все пак нещо да се копат те. Някакви честотите. Някакви италианците. Нали си координатите, що да не знае, че сме на 500 000 блока от спауна. Спъка е. Скръсвам ги. Това беше мината. Както и да е. Това беше нашата скапана мина. Да. Сега ще ви покажем нашата недовършена ферма за животни, която мислехме да я довършим, но сме я довършвали. Да. Ето така изглежда тя. Плюс един скелет, който го налезе за декорация. Да, тук имаме едно красиво зомби, което и него трябва да му изядем парцалите. Ето така е, това е тавана на нашата ферма. Това е така цялата ни ферма и това е фермата ни, така видяхте. Да, идваме насам сега да показваме и другите неща. Да знаете, че и Беги Мишо е тук, той е приятел с това. Да, той ни го... Долу има още, чакай. Да. Ферми за растения, пормастения. Добре, първо ще ви покажем нашите Brewing Stand, фарма ни с зомби. Значи базата я направихме тук, понеже имахме един спаунер, трябваше, нали, да го направим готин. Да, изглежда точно е така. Виж, просто стрела. Много. И това е съвсем рано, не сме го искали. Да, насам е... Чакай, Brewing Room. Да, Brewing Room не е много хубаво направен, защото е направен от Радо. Той си дойде добре, ама нещо... Аз мислих много добре. Да, това е моето, все пак, как искате фокус. И сега има евент. Все пак такова красиво нещо, кой друг освен мене може да го направи? Мъчната ферма, която разбира се без там, нали, аз съм го строял, значи, разбира се, да, това не спомня. 8 години го строя. Да, вярно е. И сега към нещото, което сме започнали, а не сме го завършили. Един плюс от мене. Винаги измисляте много големи проекти, но в същото време много хубави. Знаеш, че мой още? Мой. Чакай малко. Да, има и тук нагоре. Чакай, ние фермите не сме показали още. Ой, чакай, много бързо загоре, бе. Толкова сте се кефи. Брат, тия стълби съм ги строял само една седмица, докато измисля как да ги построя. 128 че някой веднага да ги седи. Да, това е едната ферма, която е наполовина огазена, не знам по каква причина. Това е твоята ферма, която също така е огазена поради не знам каква причина. Да, някой ми е писал в лигата и защо. А това ли ама не пъс лига, бе? Какво? Те ще гънке, виж? Ето те заради светлината. Нямам че не. Не мислехме, че има изобщо смисъл да се правят от машин, така че...
Това за Да, хора- само ето съм ги направил с газени пак половината. Да, тая даже не е довършена, как се да Това е една заедно. както ферма за нали MC топ. Както си? Опа, чакай, верно беше както си. Нали не съм първи изобщо в MC топ майнинг, нали. Няма такива неща. Няма проблем, брат. Изобщо не. Добре, сега покажи ми стълби, които ги строях майка им. Време. Това е мой дизайн, какво? Разбира се, трябва да е не Ето извършено. това отстрани, което е с акацията дърво с негов дизайн, иначе тук всичко. Чакай, беле, Стълбите е. не виждаш ли, че не е довършено все пак? Не е довършено. Да. Ой, те зомби... Добре, това не е от страната, където е довършена. Да, от някъде, където е малко по-довършено. Да, нито е много, не сме отскоро, откъде почнахме. Еми от 2-3 дни аз съм на място, където долу-горе е направено. Мавани. Аре бе, Мето, покажи Тук ще има... на тия хора. Как самяташ? От Там... тук ще се ходи сам към главното лоби. И да, това е самата ни кандидатура. И надяваме се да бъдем възприняти във вашето красиво нещо. И мерси, и довиждане, и до слеко виждане. И моля по-бързо прегледайте кандидатурата и ми обяснете. И ми обяснете дали ще бъда приети или не. Защото не чакаме. Да. Хо-хо. Добре, виждане. Ай, буба. Аре лека.